И какво става, хора? Добре дошли в едно ново видео на играта Free Fire. До сега никога не съм играл, между другото, тази игра. Само преди видеото почнах една игра да разгледам малко за какво става въпрос и видях, че е нещо като Fortnite, така че може да ми бъде лесно. Само където няма строене. Което е много тъжно. Но няма значение и както виждате си смених скина. Смисъл, даде ми някакъв безплатен. И да, цяло абонирайте се за канала, хора, за да не изпускате още видеа. Подготвил съм ви още много интересни видеа. Само единството, което трябва да направите е да си преместите мишката до subscribe бутона, да го цъкнете и така, да го цъкнете само и да дадете също един лайк, да не забравяме. Но тук що се седих, че като се абонирате трябва да бъде с камбанката задължително, че проблеми, хора, ще изпускате видеа и за вас не е добре. И направо нека да започнем. Абонирайте се и бахме в лобите, хора. И така като гледам... много скоро, бе. Малко трудно се мести екрана, може би. Нещо сетинг. Какво ще видим сетингите, хора? Почваме 3, 2, 1. Абонирайте. Така. Ето ми са батъл бушчето сме. Fortnite играчите. Аз съм код дропър. Качвам директно в DICE. Аз от предишната игра горе-долу разбрах какво се случва. Кейптаун. Качвам. Арбе, точно толкова не се върти, бе. Добре. Добре, що толкова рано, бе? Много рано. Ще да изчакам. Вървим се много хубаво. Така... тук отпред виждам някакво оръжие, ма няма да мога да стигна изобщо до там. Добре, някъде тук назад. Тук така ще влезна. Тук видях оръжие. Бързо. Това не е оръжие, бе. Оръжие? Дезодорант ли е това? Аз с ръцето тук мога да се гледа. Никакво оръжие няма. Много бавно се мести екрана. Няма нищо тук. Аре стига такъв този имбус, бе. От тук още по-бавно. Когато ти ще гледам даже... Вижте сега екран, що ми стана толкова към героя, аз не искам така да избера. Има човек, аз нямам оръжие. Имам оръжие, бе. Имам оръжие вече. Сега да го препарираме набързо. Какво е тук гранати и бомби? Опа, ето какво скача, добре. Тук видяхме човек, хора, сега не може да ми излъжете. Аз видях, ще изводим на помпа, ако това е да, помпа е добре. Думнах го. Майко ми. Сега как да го лутна? Хора, тук може да се строили, бе, без да искам да цъкнах. Някак си. Добре. Ето тук работа ги цъкнах отстрани. Виждате ли, дето пише 2? Все едно като папка е. Добре, думнах на втори. Айде бе, стига. Изхаби ги. Ще се науча. Как не умря? Така ли? То там що не... Охо. Аре, Fortnite. Майко. Не мога да се мантълна, ще кликна. Така ще легна даже. Не презарежда. Той човека не презарежда. Кирген.
Абе, играм само колко му да. Аз не знах, че има студен, между другото, тогава не го пробвах това. Поне не успях да го пробвам. Какво дропвам пак на Марс. Ето, скачаме на Марс. Тук в една игра FPS интернета колко 50 пинг? 150 пинг ли трябва? О, 17 пинг. А пинга ли трябва да знам, честно не знам. Или MC-то. Или MS-а, де. О, това парашют много бавен, бе. Това не оръжие било. Ето. Ето тук. Тук се нагуших с неща. Ех, мале, като почна така да слагам без да искам неща най-мраза. Между другото. Бре, тук оръжия в тази игра някакви си по-малко ли се намират? Или не знам. О, там има оръжия. Стичи. Ей, я забравя сетинг, да видиш да обърши ми слушаш сега. О, е тук нещо, да видим, добре. SMG, Майко, тук колко хора. Double kill. Когда бе кул? Triple kill. Разрази бе, умирам бе. О, съсипах, думнах трима. Четирима бе. Това скар ли е бе, горе това? Прилича ми на скар, да, нещо като... О, хора, вижте го ето. Да бе, това е нещо като скар. Охо. Еми... Не знам, ама според мен аз я спечелих тази игра, па не знам за вас. Това снайпер ли бе? Я мисля, че това е някакъв снайпер се има. Охо, ай сега тук ще го... О, баба! Тук има ли full damage всъщност? Ай да не пробваме много. Опа. Какането всеки бърка ми и ара бе! И таковането. И скачането, да. Винаги ги бърка. Това човека е за това. Не е бе. Няма никой, добре. Айде бе, стига стрелях. Много е неудобно това, между другото. Има ли как да си ги оправя настройките? По някакъв начин. Аз така и се забрах. Мале. Добре, има ли как да видя карта? О, има. Ой. Той бе пиле. Майко. Думнахме го и този. Той си взимава. Добре. Някакъв ме гледа, вижте, там има... Горе при пинга ми или при интернета ми има... Да, вече няма. Абе стек. Айде, вземем малко не сънчи, бе. И само такова ме. Отдалеч играме. Тичам до това, искам да видя какво е, actually. Нещо ли? Добре. Аха! Добре. Взех сабя. Сега. Ей, сега. Кой бе? Някакъв ифлет в това. Абе, хора, като цяло играта не е толкова лоша, между другото. Това трябва да го тестваме върху някой не знам. Искате ли така да клекнем да кемпаме?
Нека не трябва да взима тук. Много съм бавен така. Ето как тичам като на рук. Там има един кандидат за умиране. Ей! Къде сте? Този кандидат се умря. Ой, това го искам. Изглежда добро. Но защо имам пистолет, бе? Как се маха? Да го задържа? Не. Метките ми. Ехе. Окей. Ама как се сменя оръжие? Не мога да хвърля, нищо не мога да направя. А между другото, хора, искам като гледате това видео да ми кажете дали може да си играе с приятели. Ако може да направя, ако това видео стигне наистина 10 лайка, може да направя втора част, обаче как играя с някой мой приятел, нали. Ще го накарам да се инсталира, ако я има, ще е много добре да играем. Така че да. Ще го докарам. Само вие трябва и от вас зависи това, да. Ако не ви се гледа тази игра, ще сменим играта. Няма проблем. Абе, този мап е много малък, бе. Някой свирна, ли? Ей, към стър... Кандидат пак има за умиране там. Кефи ме поне, че има автоматичен имбот, така цели си го само от играта. Следващата игра ще победим малко. Не следващата е тази. Искам да се взима. Айде, стига ги бърках. Тук умирам ли? О, добре. Че без да искам паднах. И викам само умирам ли тук. А това е като Steam и Stacks, хора, ако го помните. Абе, те са копирали Fortnite, аре стига са. Free Fire. Epic Games. EA Sports са копирали това. Fortnite. Или те, които са създали... и то го дъмнахме. Или те, които са създали Free Fire. Хелмет, така. О, чакай, аз мога да си харесам ли нещо? SMG ама ми трябва. Добре. Окей. Нищо друго не ми трябва, окей. Еми така, добре сме. През следващия човек ще се пробвам да построи нещо. Айде, сега ги бърках. Обе. И между другото, този човек се чуди да как го видях. Видях на картата и тук горе в квадратчето виждате дали има човек или няма. Зони шринки. Аз съм ще казал, добре. Або. Зад мен ли бе? Ей. Добре. Еми добре, много добре. Абе да одобрявам ли бе, хора? Кажете си. Не ми трябва да се ползвам само SMG. SMG амо. И взех нещо. Дай малко с това да постреляме бе, хора. Добре. Ой. Как сега се маха? Не ме махам. Не. Как се маха бе? Помощ. Не. Еми. Не.
Окей. Няма още да се хилвам, не ми трябва. Това кога ще го науча как да скачам? Пред нас. Нека ме стрелят отстрани. Абе, те third party ли ми играят, бе? Малко този го убихме, добре. Бързо другия там, че ще избяга. Добре. Там как се промъшва? Как се промъшва, не забелязваме. Добре, майко скюли не смри. О, така ме чук. Чакайте, че забрах как се стреля. Забрах как се стреля. SMG имам само, така добре, малко зъс. Окей, няма нищо. Там обаче има един. Та има един кандидат за умиране. И там не мога да стигна ли, бе, хора? Я да се нацелиме. Боже мой. Зоната, бе, хора. Майко, там има двама. Бързо бягам. Тичи. Зоната, между преди като ме фана, за това да върши второ място, място долу. Тя бе по 10, не знам ли бе. Спечели? Как не? Приема. Майко, там не. Ти бих не подължиш. Ето вече. Вече почвам да я поси... Вече тъхо почвам да я посвиквам. Ево. Надявам се да ви хареса това видео. Ако е така, ударете по един лайк. Казахме си 10 лайка събираме и правя още една част. Може и да докарам приятел, между другото. Така че да, абонирайте се. Безплатно е, пак казвам. Винаги ще казвам, че е безплатно, защото и много хора, между другото, научно доказано е, че много хора забравят да лайкват видеята. Просто е така от само себе си ги забравят. Да, вие не забравяйте, ми директно го ударете, още сега не се бавете. Абонирайте се и... Айде, чао от мен!